Брат, това много фана. Кой ме гледаш, бе? Слушай, брат, имаш ли някакви къси? Не знам. Кой ма захапванка тук сега? Нищо няма в този хладилник, бе. Слушай, брат, не може така. Нямаш пари, нямаш храна. Това е несериозно. Трябва да си ходиш. Чакай, бе, какво правиш? Какво правиш, какво ти стана, бе? Какво ти стана? Виж сега, брат, този път минаваш, ама да не се повтаря. Сега е за малко, положете и тук.